Драги мили, мои селени, сега присъствате на поредното бъркане на тази природна ваксина, в която ние ще сложиме първо 3 кг мед. 6 щипки, нали? 6 щипки да, орих. Да, да. Ще пълни щипки с ръка орих. 200 грама сушен черен бъс. 100 грама зеолит. Това нещо се бърка в много добро настроение и казваме, моля ти се, той, който не те знаеме, този, който не те познаваме, но ти ни познаваш всичките, и започваме да извършваме свещено действие. Лъжичка има ли? Някаква лъжичка не има ли? Вътре няма лъжичка. Така, ето ви, поради липса на лъжичка, една, цифрите са важни. Една доза от маточина. Една доза от смокинов лист. Така, една доза, дори когато го изричаме, ние хубаво е да го изричаме, защото по този начин го кодираме. Така, една доза майорана. Хвойна и сушена и смляна, една доза, горе-долу една лъжица. Ако имахме лъжица, как мириш хубаво хвойната. Една доза орех. Това е орехова шума. Знаете, орех е много хубаво растение. Имаме много орехи. Жълт карантарион. И сушен, и също миришеш хубаво. Мента, една доза. Цифрата е важна, количеството не е толкова важно, така както казва учителя. Цифрата е много важна, единицата е Господ Бог, зависимо от кой как го разбира. Единицата може и буквата А, оттам прояви думата аз. И една рожков. Това е рожков ли беше? Рожков. Ето ви. Сместа вече практически готова. И може да преминем към бъркането. Бъркането става на лявата страна. Защо на лявата страна? На лявата страна се върти хорото, което си играе. На лявата страна се върти паневритмията, която танцуват белите дрехи, белите брати. И това не е случайно. Ще ви кажа защо. Защото земята се върти надясно и най-вероятно, за да направим някакво равновесие и да влеземе в равновесие между ляво и дясно, въртиме в обратната посока. Лявата страна е още женската енергия. Лявата страна е още... Чакайте да видя, че някой ми звъни тук, да го прекъснеме. Няма значение, продължаваме. Лявата страна е за левундерите, а ние сме всички левундери. И общо взето между двете ръце, по-важната е лявата ръка. Знаете, на лявата ръка се отпечатва миналото, този старото нещо, а дясната ръка се отпечатва сегашното и новото. Всичко до това с подобаващо отношение, с подобаваща енергия, защото е много важна енергията, с която ние правим настроението, намерението, с което ние правим каквото и да е. И е хубаво това нещо да го наричаме за здраве, за любов, макар че не знаем какво е това любов. Нали, казано е, Бог е любов. Обаче никой не знае какво е любов и го бъркаме с нещо друго. И бъркаме за здраве, за добро настроение, за честност, за справедливост, за добро. И най-накрая ще излезе една смес, която е вълшебна, защото тя е направена с вълшебен начин, с природни суровини. Никъде
в държавни предприятия, там откъдето купувате продукти хранителни, не изпълняват подобни ритуали, а тези ритуали, които в момента проповядвам, това са окултни ритуали, в които ние кодираме храната си и е хубаво винаги, когато се храним, когато правим нещо, което е сериозно, да го кодираме с наричане по подобен начин и то ще придобива допълнителна сила. По същия начин трябва да се кодира и когато береме орехите, когато береме билките, когато правиме неща, които са важни и духовни, наричането и кодирането са основни правила, които ние трябва да използваме за връзка с този и с онзи свят, защото това, което говоря, не е материя. Това, което говоря, е вибрация и тази вибрация бива поета от това нещо, с което се занимавам –